Здравейте отново! Преди да навлезем в следващата ни тема, нека си припомним за какво говорихме предния път, а именно за паричен поток. Какво е здравословен паричен поток? Т.е. приходите ви трябва да са повече от разходите, а не да харчите колкото имате. Говорихме за бюджет. Знаете как бюджета може да ви помогне да идентифицирате състоянието на паричните си потоци, да елиминирате излишни разходи. Говорихме също така за фонд за спешни случаи, защо е необходим. Стана въпрос минимума и максимума, който препоръчвам. Стана на въпрос какво е инфлация, как инфлацията ви изяжда спестяванията. И като за финал говорихме защо аз съм се спрял на финансовите пазари. Още в самото начало нека уточним. Това видео е изцяло с информационна цел. Не е с цел да ви казвам как да менажирате финансите си, а е да ви накарам да се насочите. Нека припомня също, че аз не съм лицензиран финансов съветник. Това са видеа, с които се надявам да ви помогна да менажирате своето финансово бъдеще по-добре, но всичко изцяло зависи от вас. Първо, трябва да уточним защо сте започнали да инвестирате. Каква е вашата цел, каква е вашата мотивация. Това е изключително важно, защото без ясна цел може много бързо да се отклоните от пътя. Вашата цел може да е финансовата независимост, за която неведнъж споменахме. Може да бъде дори закупуване на голяма покупка като апартамент. Може да бъде стартиране на бизнес и всякакви подобни цели. Но тя за всеки човек може да бъде индивидуална. Нека поговорим за минималната сума, която ви е необходима да стартирате своето финансово портфолио. Не е 10 000 долара, не са ви необходими 5000 долара, дори не са ви необходими 1000. Може директно да започнете с малка сума като 50 долара. Всеки брокер има различен праг. Може да започнете при един брокер и след това да се прехвърлите, като имате необходимата сума при друг. Аз лично ви препоръчвам просто да започнете. Едно от първите неща, към които искам да ви насоча, са ETF-те. Това са кошници от фирми, които са сравнително ниско волатилни. Много по-сигурно е да държите си парите в тях и носят по-добра възвръщаемост от инфлацията. Средна годишна възвръщаемост може да бъде между 8 и 12%, ако следваме S&P 500. Подобен ETF или фонд, това е SPY, който следва S&P 500, 500-те най-големи фирми в Америка. Защо казвам, че ETF-те са сравнително ниско волатилни? Когато S&P 500 през 2022 се срина с приблизително около 20%, малко повече, наблюдавах как някои инвеститори загубиха над 70% от портфолиото си. Някои от тях загубиха, защото се оплашиха и излязаха. Други успяха да изтърпят и да изчакат възстановяването на пазара, но при необходимост
в този момент да използвате паричните си средства. Е много по-спокойно да кажем, че сме загубили само около 20-25% спрямо 70% плюс. Има ETF, които са насочени към дивиденти, като HDV. Те връщат малко по-ниска годишна възвръщаемост, около 8%, но ви плащат на всяко тримесечие паричен дивиденд над 3%. В повечето случаи, дори в някои случаи, т.е. в някои периоди е над 4% от стойността на един дял на годишна база. Комбинирано дивидента плюс растежа на HDV дава много по-голяма възвръщаемост спрямо инфлацията. Ако използвате дивиденти, не се налага да продавате своите дялове, а те на всяко 3 месече, в някои случаи на по-често и по-рядко, ще получавате пари, които представляват на практика вашият кешфлоу, с който може да си подпомагате да реинвестирате или да живеете, в зависимост от това каква сума имате. Освен в фондове, друга стратегия, която аз всъщност най-много харесвам, е инвестирането в индивидуални акции. Това може да бъде много по-волатилно. Както казах, някои акции през 2022 паднаха с близо 70%, плюс-минус. Но също така с по-високият риск идва и по-висока възвръщаемост. Именно за това в следващите видеа ще започнем да разглеждаме различни фирми, които аз харесвам за инвестиране. Ще навлизаме в бизнесите, ще обсъждаме защо харесвам фирмите, какви са бъдещите прожекции. Надявам се и това да ви помогне да направите решаващите си първи стъпки. А относно това колко често да инвестирате, можем да използваме една от най-добрите стратегии, която е Dollar Cost Average. Инвестиране всеки месец на равни суми. Не е нужно да е на едно и също място. Може този месец да е в индивидуални акции, другият месец да е в дивидендите, следващият месец да е в просто фонда, който следва S&P 500. Тази стратегия ще ви позволи да преминавате през всеки период, без да се опитвате да оцелите пазара. Много хора решават, че те са точно хората, които ще надвият пазара като трейдери. А истината е, че изключително малка част от трейдерите са печеливши дългосрочно. Единственият сигурен начин дългосрочно да сте на печалба, това е инвестирането в дългосрочен план в стабилни компании или ETF-и. Именно за това аз се опитвам да дам най-добрите съвети, които са подходящи за мнозинството от хора. Надявам се това видео да ви бъде полезно. Ако имате полезна обратна връзка, моля да оставите коментар, може да оставите един лайк. А какво ще направя аз ли? Аз ще започна да работя над следващото видео. До скоро!